Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. За всички, които вчера са гледали клипът за 10 годишнината на канала ми, вече знаят каква е голямата изненада. А ако все още има хора, които не знаят, ето я и нея. Точно така, вече имам собствена книга. Светлината за цянката излиза на 29 април. В книгата ще разберете абсолютно всичко за моят живот. И не само за него, има още изключително много неща. Както ви казах, премиерата е на 29 този месец, а именно април. Мястото е София, Paradise Center, на вторият етаж на терасата от 10:00 сутринта. Там освен, че ще може да се видите с мен, ще може да сте и първите собственици на такава книга. Освен това ще има и брутално раздаване, което ще бъде на живо, но още няма да ви кажа какво е то. След което веднага след премиерата преминаваме към 24 часов лайв, където ще раздадем и още неща. Там ще има изключително много периферия за гейминг, която ще раздадем. Няколко игри, ще може да играете и с мен по време на лайфа. Абе, като цяло ще си прекараме страхотно. Та, очаквам ви на 29-ти в Paradise. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Я да видим. Ще го боли ли нашето момче? Моля ти се. Добре. Не, няма да има планина. Ще се върнем по офроуда. Ех, оцеля корка този път. Няма да има чилят. Но това ще боли определено. Айде, успех на всички, това ще боли. Тука на този офроуд късмета най-вече. И нали, поне минимални умения за шофиране, бих казал. Опаля. Докоснах се до първото място, благодарение на първите няколко завои, че ги взех грамотно. И излизаме на офроуда. Какво ще ми даде играта? Нямам думи. Аз започвам трансформацията с полутанк. С вериги. Трябва да спирам от... Остана, бе. Ко правя, брат? Еми, не знам. Първия му е дал нещо много вързано, брат. Еми, да. Затова е първи. Ох! Нищо, само 10%. Ама айде де, къде е този трансформ? Това изобщо ще успе ли да го скочи? Я да пробвам. Ма не успях да скоча скокчето, не мога да повярвам. Трансформа колко е далеч? Трансформа само колко е далеч? Бобкат. Айде. А, не си толкова зле, бе. Моля ти се, един мотор. Така, ретро. Ветрове. Бегай. Поне е бърз. Така, тук с автото не трябва да наваксам. Само да не се шибам в стените, че... Уш. Позицията изобщо не ми харесва. Мале, той е пич с... Мале, те как взимат чекпоинтите, мале колко им връзва, мале как подскачат и не карат изобщо. Хайде! О, добре! Само че ако беше... Виж, това е тази писта, брат. Една идея, малко по-хубав мотор. Щеше да свърши невероятна работа. Но няма да се оплакваме, че видяхте с какво почнахме. Не! Мотора, брат, не може да спре. Е, това е. Мотор не може да спре. Не мога да повярвам.
Това е тази писта, братко, аз на скили съм, бе. А! Е, това е нещо друго. Само че ако ми го беше дал на магистралата, щеше да бъде идеалка. Спри, бе! Бега от пътя, сумалиец. Бега от пътя. Дебелия е втори. Така, а ние ще се върнем в играта бясно. Надявам се. Моля те, дай нещо. О, има трансформ ли, бе? Това не ми харесва. Ох. Добре, пета позиция. А той му е дал формула кола, брат. Излизаме на магистралата. Чакай, това не го видях. Good luck, have fun, братле. Дади му формула, излизаме на магистралата, бе, брат. Еми... Как му е с такова вързан добича, бе? Не бой се, тя няма чак толкова невероятен топ спид. То свърши. Ама пак му е дал нещо хубаво, брат. Защото ми даде на мене супер кола и той пак натяга много напред, брат. Да, да виждам. С колко караш, бе, Корк? С 200. Добре, аз съм с 240. 250. Слизам едно в рода. Точно зад Корка съм. Към много внимателно трябва. Трансформ, дам който... Дам брат. Ще бъде важен за нас. Охо! Кому да на тук първия, бе, брат? Ими не той знам. Той ли ти напреде? Виждам. Брат, това е много дълго, бе. Найт нещо си. Ние сме на половината на състезанието. Аха, я го виж това вързания. Дето има ранг. Това няма значение. Бегай, бе. Започнах с танк. Мале, чакай, че това задно предаване направо ми разказва играта. Така. Аре, той е първия, с какво е пак, бе? Корка не се дава обаче. И той се... Плати зад мене. Не, не, той е първи, определено е много вързан. Мамо е дал някакви мотори, брат. Да. Той беше с формулата на магистралата, брат. А, той се завъртя, завъртя се, завъртя се. О, yes! Какво вземе? Оу, това е много бързо и много трудно за каране. Определено ти е yes, да. 90, нали? О, да. Леле, това ма е най-добрата клас топ спид. Виж го, бе! Добре, че има трансформ. Yes! Токио дрифт. Айде! Айде! Добре, бе, какво му дава, бе, брат? Не знам какво му дава, но ако знаеш аз какво съм... Защо, бе? Защо игра? Защо ме мразиш? Защо ми даваш това? Кола с три гуми, англичани такива, защо сте го измислили това чудо грозно? Добре, че мога да го карам вече, но толкова много трайхардане. Ей сега. Ей сега, Корк. Ей сега ще разберете какво е силата. Ей сега ще разберете какво е силата на летящия мотор. Бах ти вързания, брат! Дай пан! Дай пан! О да, о да, о да, о да. Коли смерт. Не. Ама до това, до тебе, братле, какво му е дал тях. Плак, бе? Той е с нещо много бързо. Ей, как се завъртях? Не, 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 9 чекпоинта. По принцип винаги, като съм карал летящия мотор, никога не съм печелил. Защото винаги... Оценявам, айде, GG. Еми, GG, аз... Брат, победа, ясно. New custom. Колко? 3 чекпоинта. И то на края на състезанието, брат. Моля, слип, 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 слип,
Ясно, брат. Курк, печеля с лимузина! Спечелих състезание с лимузина! Не мога да повярвам! GG! Да, на мене... Let's go! Let's go, моля, let's go! Погледни ма само. Погледни ма. Моле. Значи, спирачката ти е най-добрия приятел. Повярвай ми. Що не... това много ли е бързо? Не, защото набере ли това нещо му трябва поне 200-300 метра да спре. Ми... Две обиколки... Колко трансформа? Едно, две, три трансформа, шест общо. Е, ти сме го карали и преди, брат мой. Аз не съм го карал. Мале! Бая гуми заминаха. Зад мене, насякъде заминаха гуми, брат. Четири човека. Спомням си едно време редовно всички си ги пукаха. Има някакъв на... Бързичко е това, бе. Да, бързичко е, обаче и не спира. Гледаш ли са на този завой? О, човек, да. Аз да ти... Знаеш какво стана? Бях набил спирачката от офроуда и не успях да спра. Но въпреки това взех завоя, защото се ударих в едно камъче полезно така. Ето. Оп. Бъдете на слон. Да. И това какво е? Добре. Прилично. Мале Кор, помислих, че ти си с ванчето и ми стана тъжничко за тебе. Добре съм за момента, ама може и по-добре. Аз съм с 300 между другото, с 304. С 320. Позже, господи. Първа позиция. Молете? Дай ми формула, дай ми формула. Е, това е. Ама е за офроуда. Демит. С мотор съм. Да, по-добре си. А двама слетящи мотори между другото. Видях, да. А не, един е, другия е с буста тоя. Ах, вие мизерници. Ех. Брат, няма толкова вързани хора, бе, човек. С тях няма как да се състезавам. Буста е next level просто. Така. Пак ми дареш лагенчето. Той един я взе отново мотора. Айде, накарах с аз. Пака. Ау! Днес определено не ти върви. Чай, на този завой преди си изтървах. Той е път да не го правя. Добре. Тоест мотора го взе по-бързо от мен, ама няма как. Той не се пази чак толкова много от храстите. Бая време се задържах на първата позиция. Вече и доста дръпнах. Какво означава това на обратно карете, бе? Обиколка. Това е на лап. Две обиколки е състезанието. Много важен трансформ. Ари, къде е трансформа, брат? Мале, аз не се бавам, обаче нещо става и имам твърде добър късмет. Това просто не е реално. Това наистина в момента просто не е реално. Добре, с 204 съм, без някой да ми дава слипстрим. Трансформ пред мен. Аз виждам 51-ят. Вторият обаче е доста близо зад мен. Така че... трябва да внимавам. Супер дроп даймонд, брат. Топ количка за офроуд. Айде газ. Това е този слепстрим, другаря. Оп. Време е да настигна малко хора. Кой си? 14, бях на 20. Добре. Аз имам последен трансформ. Бивка. Втория все още е зад мен. Я да видим. Това не е лош, тук за офроуда. Такси ми даде, на последния. Може да си изгубя първото място, въпреки че взех цялата обиколка.
Не знам с кво е той е втория. Супер дроп даймонд. Еми, като цяло и двамата сме бавнички. Така че, само за Войчето трябва да внимаваме. Сме жижи. Брата. Мамба, братле. Мамбата е добра. Ето това не трябваше да става гадният хаст. Който не знам защо са го сложили точно на това зла и той се от... Изтърва се. Джи-джи! Втора победа! Let's go! Кво имаме? Ще бъде на обиколка. Добре, ще се връщаме, значи. Боже, господи, лошо ми е. Това, ако беше с контакт, щеше да се реве. Колко много народ сме... А имаше 10 човек, като пляхме между другото. Да. Айде газ, тука поне. В началото имаме скорост. И с по-добро взимане на завои, изкачваме на пето място. А така. Даже ще съм един от първите с трансформ. Я да видим. Ау. Някой си... на тебе съм лут. Някой много си... бясно на тебе. Ти си бясно на тебе, ама аз нямам спирачка. Полицейския стейнер. Ох. Мале, позицията коя ми е направо ми се плаче. А, ясно. Брат, направо ти е в 4. А, най-бавното нещо на света. GG. Ти си наистина с най-бавното нещо на света. Ба, ясно си на ATF 4. Ми, не бих се учудил след този дроп, честно казано. Наигра се, момчето. Я съм го правил след кемпера. На къде съм? Ай, Корки, аз се наиграх. А! Не! Не! What the fuck? Само заради това нещо ще завърша това състезание. Само заради това нещо, което направих тук, ще завърша това състезание просто. Няма как. Няма как. Това беше завръщане от ада. Пряко, брат, аз. Само ако може да ми даде и нещо хубаво. Така да се върнем поне в топ 10 ще бъде и невероятно. А така. Игра, давай. Заради това, което направих. Топ 10. Мама мия. Те и другите обаче са доста бясно напред. Трансформ. Па не знам какво е. Оу, мъсъл. Добре, защо винаги при такива завой ми дава мъсъл клава е? Да не мога потегля после. Оу, първите колко са напред. Няма настигане. Юеч, на здраве! Няма. Ох, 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 игра, благодаря. О! Това не знам какво беше направил. Трансформ, виждам го. 13-ти. Смъкваме позициите лека по лека. Ай, ще го взема от тук, да не рискувам. Чакай. 13 съм за момента от 30-ти някой. Сега съм с бързо нещо. 9-ти. Моля! Ударих невидим ръб.
Това не е честно. Ако спечелиш пак трето между другото... Няма как да спечеля, смисъл даде ми Бокзвил. Даде ми Бокзвил в началото. Ама се ударих в невидим ръб, играта не е честна. Как да стане? Изгубих три позиции. А, нещо гръмна. Добре. Оу, първия е ужасно много напред пред всички. Това с формулата не знам какво направя, ама после се оплаква, че не получават коли. Тук какво е станало бе? А. Мотор. Добре. Ще вземем някоя друга позиция. Най-вероятно. Това е, как го взе бе? Късмета ми направо е феноменален брат. Нямам думи. Еми аз ще завърша 11-ти. Даже 12-ти. Накрая ми дава още един чуфлек. Два чуфлека тая игра. До тук ще приключваме хора с нещо видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!